Здравейте, приятели! Най-после довърших блузката, която ви показах в предишното видео. За тези, които не знаят, преждата е стенли кимоно, памук и вискоза. Лятна прежда, мекичка е и след пране и гладене става още по-мека. Дължината на блузката е 57 см, а ширината около 52, малко по-малко. Както виждате, я направих абсолютно права. Дори не съм направила обработка по краищата, ръкавките и тук бието. Защо я направих така? Някой ще каже, така не се прави. Да, абсолютно съм съгласна. Ще ви покажа как ми стои и очаквам да си кажете мнението. Разбира се, че приемам и критики. Ако някой има идея, ще се радвам да я сподели. И така, това е новата ми блузка. Нарекох я люляк, защото цвета, не знам камерата как ще го предаде, но наистина е като люляков цвят. Тук по-скоро я виждам синя. Но както и да е. Така, да ви покажа следващия процес. Както ви обещах предишния път, ето това е детското половерче, което започнах. Стигнах до извивката за врата. И сега тук искам да обясня как си правя извивките аз. Значи, тук съм започнала, ще започна с това. Тук съм започнала с 4, след това 3 бримки свивам, 2 и 1. Същото ще бъде и от другата страна. Това са около 14,5, но да ги кажем 14 см. Ето това са 14 см. Ще кажете, това е прекалено много за бието, нали, на детска блузка. Да, така е. Абсолютно така е. Но блузката ще има и бие допълнително изплетено. Като махнем от тези 14 см по 2 см от двете страни за биенцето, са фактически в готов вид трябва да ни остане 10 см. За сравнение, ширината на цялата блузка е около 31. Моята линейка е до 30-31 да го сложим. 10 см, ето това, всъщност е 1/3, защото това е детска дрежка. Бието, където минава главичката, трябва да бъде малко по-голямо. Сега, когато правим извивка на врата, предварително трябва да сме наясно дали ще има бие и колко сантиметра ще бъде то. След което ширината на, примерно плетем гърба първо. Ширината на гърба, колко сантиметра искаме да бъде, започваме от началото, правим си ги тези сантиметри. Бримките са ни примерно 90 бримки, 50 сантиметра казвам, примерно. Рамото. Мерим си рамото. Значи на възрастния човек е около 8 см. В тези 8 см изброяваме, може да си ги изброим, може и предварително да си ги сметнете. Аз ви казах, че аз не съм много по сметките, не обичам предварително да правя такива разчети, строги разчети, къде, колко, какво. Горе-долу 8 см от едната страна, 8 см оставяме и от другата. И това, което ни оставя по средата, обикновено аз свивам така. В едната посока започвам 5, 4, 3, 2, 1. От другата страна по същия начин. Ако искам деколтето да бъде по-дълбоко, продължавам да свивам по една бримка на всеки втори ред. И така си оформям деколтето, както на мен ми хареса. Може по-дълбоко, може и по-плечичко. Сега, ако искаме да направим примерно половер с полуяка, естествено, че тази извивка ще бъде направена малко по-нагоре, преди да завършим рамото, нали? По-близичко до вратлето. Но на по-дебела прежда, както е тази, тук започвам с 4 блинки, защото ми е необходимо да направя по-широко бието. Самата дупчица, която ще се образува.
Но когато плета за себе си, примерно, и преждата ми е по-плътничка, по-дебела, пухкава като тази, пак започвам с 4. 4, 3, 2, 1 и продължавам по една бримка, докато примерно тук ми останат 8 см, а ако ще бъде прикачен ръкав, т.е. ръкава си го плета отделно с извивките, след това го зашивам. А ако ще бъде с паднал ръкав, тогава грубо, като сантиметри си измервам 4 и 3, 7 и 2, 9 и 1, 10 и още 3 бримки, по една през ред, колко сантиметра са от средата на изделието. Толкова отляво, толкова отдясно. Останалото ми остава към рамената, защото искам паднал ръкав. В общи линии, когато започвам на по-тънка прежда да свивам от 5 към 1, извивката се получава, според мен, идеална. Може да пробвате, надявам се да ви хареса, получава се перфектна извивка. Има и друг вариант. Говоря за предничката. Има друг вариант да оставите в средата 10 бримки, по 5 от двете страни, след което да направите малко по-плавен преход. Една бримка или по две, два пъти по две, два пъти, три пъти по една или 4-5 пъти по една, както си прецените. Но все пак трябва да се изплете, да се види и да се прецени. Няма определена формула. Извивката вратната извивка, някои хора я харесват по-дълбока и по-полегата. За тая цел по същия начин. Може да си начертаете даже на едно листче и да си прецените горе-долу колко бримки имате в едната половина и в другата половина, колко ще оставите за рамената и колко да свиете. Но при мен това върви и се получава добре. 5, 4, 3, 2, 1 и продължавам по една бримка, ако е необходимо. Това е гърба. Предничката е почти готова. В следващото видео ще ви покажа блузката недовършена, преди да набера бримките за вратната извивка и след като направя вратната извивка, за да видите разликата и за да видите какво се получава, когато свивам бието по този начин. Благодаря на всички, че бяха днес с мен. Желая ви много здраве и прекрасно лято!